Дигиталната раница е безплатна интерактивна платформа. В нея има 3D модели, тестове, електронно четими учебници. Всеки ученик, учител или родител има достъп до раницата. Основната идея е учителите сами да създават дигитално съдържание и да го публикуват за ползване от други учители и ученици. Отиваме да проверим как работи дигиталната раница в столичното 22 училище. Влизаме в част на 3 Г клас по човек и природа. Учителката Йоана Бербатова е направила урок за земните форми, използвайки ресурсите на раницата. Какво беше наш ориентир? Деца за височината на различните земни форми. Рая? Морското равнище, точно така. То е нулева морска височина. Така, низината. Изпъкнала земна форма ли? Не. Каква е? Равнинна земна форма. Буквално преди дни Йоана Бербатова е минала обучение по проект "Образование за утрешния ден" на оперативна програма "Наука и образование за интелигентен растеж", как да работи с дигиталните ресурси. Колко ваши учители са се обучавали по проекта? До сега са се обучили около 10 учители, но има и много други, които без да са обучени, боравят с дигиталната раница още преди обучението. Просто защото имат интерес и го правят и виждат, че при децата това работи. В момента в цялата страна се обучават 17 000 учители. Вие сама можете ли да направите уроци, да ги качите и други учители и ученици да се ползват? Да, въпросният урок е качен в платформата, споделене и когато има нужда някой от колегите, да го използва. Тоест, вие сте го създала, може да кажете? Да, аз съм го създала. Учителката казва още, че дигиталната раница е много удобен начин за работа с децата, който обаче трябва да бъде съчетан и с използването на хартиените учебници. Доста подходящи за преговорни уроци, за упражнения, поради това, че има изключително богат ресурс на дигитални уроци, видеа и 3D изображения. По-интересно е с дигиталната раница, защото може да видим много готини неща и да научиме повече. Какво, например, виждате? Може да видим 3D изображения и неща, които не може да видим в учебниците. А твоята раничка по-лека ли стана, след като има дигитална раница вече? Да. Защо? Защото дигиталната раница има всички учебници и не трябва да си нося учебниците, когато съм болна. На мен повече ми харесва, защото, примерно, аз много често си забравям някои учебници и като си отворя, мога да ги видя, вместо да трябва да си слагам всичките ми учебници в раницата. В един такъв ден колко учители преподават днес с дигиталната раница? В момента 7-8 учители преподават, защото в момента на смяна е начален и прогимназиален етап. В интерес на истината най-много се използва от начален етап. Там учителките са много ентусиазирани. За съжаление обаче, 3 Г клас нямат интерактивна дъска, която да е свързана с компютъра и дигиталната раница. Затова учителката прожектира изображенията от раницата върху обикновена бяла дъска. Отиваме и в 4 клас. Попадаме на урок, свързан с екологията. Тук имат интерактивна дъска, но тази сутрин опитите на учителката да използва дигиталната раница се провалят. Проблема, за съжаление, не е в раницата. Проблема е в компютъра, който ползваме. Компютрите не са нови, те се ползват години наред и, за съжаление, днес нашия компютър дефектира. Имаме проблем с компютъра. По принцип, старите компютри, предполагам, знаете, трудно поддържат съвременните електронни устройства. Нужни ли са нови компютри? Абсолютно задължителни. Искайки да работим с дигитални дъски, с дигитална раница, ние се нуждаем от подходяща техника. Иначе мъчим и себе си, и децата, на децата им харесва изключително много. Трябва хората, които създават тези продукти, да потърсят и обратна информация, съответно от всички, които ползват този софтуерен продукт, за да могат да решат част от проблемите, тъй като те касаят голяма степен от тях. Тоест контролната им функция не трябва да приключва само до имплементирането на тези продукти, а съответно и да се следят контролно какво се случва и когато има проблеми да бъдат решени. Но да се върнем на децата и тяхното отношение към новостите в нашето образование. С дигиталната раница е много по-лесно, защото можеш с няколко копчета и да преподадеш целия урок. А на хартия трябва всичко да се пише. Натам ли трябва да върви образованието? Може би. От столичното 22 училище молят Министерството на образованието и науката, когато е възможно по различни програми, да им предостави интерактивни дъски и нови компютри.